В галерия Аргус се представя на пътуваща изложба на 7 съвременни италиански автори. Експозицията е озаглавена "Разговор с птици" и в нея са показани 15 творби. Това е една пътуваща изложба, която представя пред българската публика италианско, съвременно, европейско изкуство. Изкуство, което няма граници и е без граници. Нашата идея е да представим 7 автори, доста популярни, доста известни в Италия. Те живеят в различни краища в Италия, и в Рим, и в Неапол. Идват от различни места и носят своите характерни белези и от Южна и от Северна Италия. Те са различни един от друг, но в един общ контекст представя тази изложба, като в нея се говори за любов, въображение, история, все човешки теми, които се преплитат една в друга. И смятам, че на българската публика това запознанство с италианския начин на работа и мислене относно изкуството като такова ще бъде много интересно и ще се запомни. Ще гостува доста дълго време тук. До края на декември изложбата ще гостува в България, ще посети още 2 града, като започнахме от София. Беше 1 месец в София, 1 месец в Перник, после отиваме в Благоевград, след това отиваме в Пловдив, за да покажем и там и да запознаем публиката, като междувременно по време на експозицията ще организираме няколко, вече направихме в София такова, ателиета творчески с дискусии за италианското изкуство, за обмена между България и Италия, въобще за тази тясна връзка между двете държави. А какво ни говори заглавието? Заглавието е много поетично и за всички нас това беше едно обединение на духа на италианците, които преплитат едва ли не. Художника прилита като една птица. Художника показва своята артистична душа по различни начини и навсякъде по цял свят. Заложени са много теми, свързани с... Това е една интерпретация, която всеки един от нас, всеки един зрител може да направи. Тези художници са с различно творческо амплоа. Това, което ги обединява, е любовта към изкуството. Те са различни автори, концептуални, съвременни, но работят с класически техники. Някои от тях работят, примерно Фабио Калвети, работи върху дърво. Илян Рачов, който е единствения българин в експозицията, той пък е вече с буквално италиански корени, защото 35 години е в Италия. Той работи с различни техники, също и с иконопис се занимава. Имаме една дама, Ивана Скиялова, в цялата композиция, която е много нежна и поетична. Морено Бонди, Фабио Калвети вече споменах, Джани Кириати, Джузепе Рока, Франко Фортунато. Всички автори са различни, много интересни и много вълнуващи. Чрез своя надслов експозицията ни казва, че творците и техните произведения прелитат като птици между държавите и обединяват народите, сродяват различните култури. Заглавието е много поетично и за всички нас това беше едно обединение на духа на италианците, които преплитат едва ли не. Художника прилита като една птица. Художника показва своята артистична душа по различни начини и навсякъде по цял свят. Заложени са много теми, свързани с... Това е една интерпретация, която всеки един от нас, всеки един зрител може да направи. Картините разказват за преживените от авторите им моменти, но също така излъчват ясно отношение и любов към европейското изкуство. 15 платна са напълно достатъчни да представят италианското изкуство, обобщава Цветелина Русалиева.